снайпер. Вземете калаш. Ще му еба майката, ще му еба. Той аз знам как го убих. Къде си Дай еш? това ланя снайпер. Еба майката, ще му еба. Аре, правим ги ти. Не, ти ги биеме, бе, брат. Просто много като си спусна позицията. Мога да се бързо беше запала долу. Добре. Това ги флаш. Да, ще виж. Конектор има. Смок на шорт. Браво, бе, Даш. Падна един на парти и още двама са на малко кръв. Настрелях ги граната в лицето им парти. Оръжие ли са? Оръжие са, да. В коннектора има, бе. Да. Шорта гледай, Марко. Шорта гледай. Мога да вори смок. Коннектор. Вори смок. Отвориха. Тук на шорта стрелях. Пала шорта. Като го погледнеш, като ги видиш, ми кажи аз ще запала шорта. Окей. Къде близко ми излезе? Бягам на 19 съм. И аз съм на 16. Мога да е във вода там пред конектор. Държа си дългото с снайпера. Пред Здорово бето е. кръв. На шорта го запалих. Червено е. Аз се крия в банка. Не му давайте оръжие, не сме добре с парите. Да. Аз се скрил в банка с снайпера. Айде! Да бе, аз не знам как живеят това.